Изключително емоционална публика на комплекс Приморски. Вижте, пълна е цялата зона с малки изключения за този финал при мъжете по водна топка между Черно море, Тича и Комодор. Секунда преди края на втората четвъртина или на полувремето. Да, виждате феновете как реагират. Завърши полувремето, т.е. втората четвъртина при резултат 5-5. Равенство в басейна, равенство в играта, равенство и на електронното табло. Комодор победе, но Черно море направи почти невъзможното. В няколко атаки подред успя да отбележи и да изравни резултат. Полувреме 5-5 финал за шампионата по водна топка при мъжете.